Ето сега ще ви покажа един Hilux и защо трябва да се предпазват колите на време. И то не с твърди покрития, защото ето какво прави твърдото покритие. Седи готино, боядисано, отдолу обаче ръждата продължава да си вирее. То Hilux е на вафла целия. Погледнете тук какво става. Тук направо ще се откъсне всеки момент. Някой му е пълнил шасито с пяна. Направо го е обрекал. Тук от другата страна. Погледнете за какво става въпрос. Това е много добър пример, защото трябва да си предпазите колите на време и никога с твърди покрития. Ето погледнете за какво става въпрос тук. Това направо ще се разпадне всеки момент. Погледнете. Прагове нямаме вече. Направо ще се разпадне. Запазете си джиповете, докато са в добро състояние, а не да ги пълните с пяна и да си мислите, че правите нещо. Ето погледнете тук какво става. Направо всеки момент се разпадне. Тук в шасито влияш с отверка. Никакъв проблем. Където искаш си бъркаш. Затова си прегледайте колите, извънкайте на време. Това е от нас.